Здравейте, маняци! Аз съм Дагонен Крипър и съм тук с още един епизод на моята поредица от прототип. Това ще бъде сега пети епизод и да видим сега какво ще изпълняваме. Миналия епизод имаше много лак спайкове. Тогава защото бях пуснал Майнкрафта. И сега съм го изгасил. И да видим тук какво стана по-нататък. Хо. Where are they landing? Southeast Manhattan, but the carrier, the USS Reagan, is supposed to remain off the southern coast. I wonder where those trucks are heading. Wherever they're going, I'll bet McMullen is there. He did this to me, and I'm gonna find out why. And then? And I'm gonna make sure he never does it to anyone else. Ever again. McMuffin. Blackwatch headquarters, Red Crown Command. Shit. This is a fortress. Someone here knows McMullen, and they'll tell me everything they know. Да, стигзираме като войник и да проникнем в базата. Защото аз съм сигурен, че всеки ден те завиждат войници, които летят от тази сграда. Ма да. И на тази мисия, в принцип, има много фейлове, затова от сега предупреждавам. Фак, не. Да, всеки човек го може. Не, тук ще го направи. He's in charge. He's the one I want. Boss, you want we should check that out? Айде. We know Zeus has been spotted multiple times in this area, and we're breaking out some new tech to pin him down. This unmanned aerial vehicle can detect the virus at less than 10 parts per million in open air. With it, we should be able to box Zeus in and destroy it. Та пасите си мисля, че ще могат да му унищожат. Яко се заблуждават. Вай, те пускай пак ми спамят. Ще опирам клипа. И седам. Окей, хора, тук сме. Спрях си скайпа. Да не ми спамят. Those UAVs can detect where I am and where I've been. They'll pick out Dana's safe house, and I can't let that happen. Не. Събаци. Да я пуснем по-силните ръце. И да му покажем какво можем на танка. Надявам се да ви харесва поредицата на GTA 4. И бая хора ми вика за какво съм започнал от прототип, а не направо от прототип 2. Ма аз нарочно го направих, защото не че прототип 2 няма кефи ми. Тя е много хубава игра. Нали, искам да кажа по-хубава от прототип. Ма аз искам просто така за историята, да се разбере какво става. Не за друго иначе. Тя е против нали, искам да кажа пак от създателите на Acta, пак от Activision. И е супер мощната игра. Фак! Като дай тогава малко да се поиграем с танковете. Вай, те снова отварят, винаги съм отварял. Ма няма как. Важното е, че имаме хил.
Фък. Е, това не трябва да защитавам, ако виждате това. Щита с кръщето. Е, това е аз. Сестра му Дейна Мърсър. И там аз къде живее и аз трябва да защитавам. И знаеш, ще спирам клипа за малко, защото... Окей, хора, тук съм. Трябваше просто да се погрижа на нещо. Да, не, фак. Да видим дали ще успея да се кача. Да. Има много игри, които мислят да прави геймплей на тях. И в този клип вече 2 пъти трябваше да кътвам. Това буквално наистина е адски шибано. Ще правя едно и също се. Отивам, убивам и пак трябва да отива и да убивам. Да убивам. Да, когато иска да удара. А тук е букук. Къде отидах под танка? Окей. Сега отиваме там. Между другото, по-нататък в самата игра, тези войниците стават много досадни, защото изстрелват адски много ракети пък. Например ти пречва да се качиш на танка и такива неща. Е, това много го мразя винаги. What the fuck? The fuck? Пак му викате и седам. Окей, хора, тук сме отново за трети път. И аз не знам за кой има... Надявам се повече никой да не ме извика. Просто аз това режна. Както и да се пак. Семейство си е семейство. Сега пак ще трябва да убием. Ще бъдем танкове. Между другото, това много го обичам. Как се вървя? Не искам да направя това, е това. И така. Го бия. Тапака. Къде е? Да спрем с... Глезости и да... Да унищожим малко танкове. Въй човек с мозък, единствения момент. Мога да спомня. Между другото, смятам да правя геймплей на Assassin's Creed. Ма няма да почвам от единицата ми там, защото... Това тук е тъпа. Така много мразо, когато так ми бяга, защото...
Чекайте да ипа. Знаме. Вай с чуковете да го биеш така. Това му виси по-силски, защото то... Не вярвам някой да го разбере. Ето това дори хич не е полезна информация. Готово, айде. Изнасяме се. Fuck the police. И между другото, ако някой иска да направя някой геймплей на някоя игра, бих се радвал да направя. Защото знам някои игри, обаче все пак съм сигурен, че идеите някои ще ми свършат и... Да, разбирате. Айде. Езве, направихме го. Everything was getting worse. There were outbreaks across the city. There were hunters now, thanks to Green. Blackwatch quarantined the island. It became clear to me that McMullen, Gentek's director of research, had linked us all together. He worked for Blackwatch. He had studied Green. Karen and I had worked for him, you know, before. He knew who I was and maybe what had happened to me. I thought, when I find McMullen, I find myself. Well, what did he tell you? McMullen? Lots of things. Some of them even true. And then? Then? Well, then he died. Kako каза Маняк само спокойно. То сме на ръба. Извинявам как във въздуха ма карай. 20% от инфекцията. Айде. Спешно така. Това много обичам да го правя. Го блъскам. Опа, много съждам. То сме някаква прегръдка ли иска? Ала ще се прегърна. Госпожо, добре, здравейте, госпожо. Това погаля с моите ногти. Бакъп. Вай, наистина много съжалявам за микрофона ми. Ова. Вай. Е, така вече ми е по-добре. И това беше за този епизод. Аз бях да Golden Keeper. И се видим по-късно. Чао!